10 факта за генерал Владимир Вазов. Номер 10. 1868 година. Раждане и семейство. Владимир Минчов Вазов е роден на 14 май 1868 година в Сопот в многолюдното семейство на Минчо и Съба Вазови. Той е брат на писателя Иван Вазов и израства в бурна възрожденска среда, в която любовта към България и дългът към отечеството са основни ценности. Номер 9. 1877 година. Детство белязано от войната. По време на руско-турската освободителна война Сопот е опожарен след оттеглянето на руските войски. Семейството бяга през Балкана, но е застигнато от башибозуци, които убиват баща му Минчо Вазов. Тази трагедия оставя дълбока следа в характера на бъдещия генерал. Номер 8. 1885 година. Пътят към военната служба. На 17 години по време на сръбско-българската война Владимир Вазов се опитва да се запише доброволец, но му отказват заради възрастта. Въпреки това той сам тръгва към фронта и стига до армията при Драгоман. Победата при Сливница окончателно го убеждава да посвети живота си в армията. Номер 7. 1886-1887 година. Военно образование и избор на артилерията. През 1886 година постъпва във военното училище, където се отличава с отлична подготовка и дисциплина. Завършва четвърти по успех от 156 юнкери и избира да служи в артилерията. Род войски, изискващ висока техника и подготовка с точност. Номер 6. 1903 година. Усъвършенстване в Русия. Като вече изявен офицер и майор, Вазов завършва руската артилерийска школа в Царско село, което е голямо признание. Там усвоява съвременни методи за артилерийска стрелба и организация, които по-късно прилага успешно в българската армия. Номер 5. 1912 година. Балканската война. Като полковник и началник на артилерията на Първа Софийска дивизия участва в решаващите боеве срещу Османската империя. При Люля Бургас Бонар Хисар проявява бърза реакция и решителност, като допринася за стабилизирането на фронта в критичен момент. Номер 4. 1916 година. Командир на фронта въпреки рани и болести. По време на Първата световна война е ранен, боледува от малария и грип, но отказва отпуск. Назначен е за командир на пехотна бригада на Македонския фронт, където провежда сериозна подготовка на войниците и укрепва позициите. Номер 3. 1917 година. Подготовката за Дойранската отбрана. Като командир на 9-та плевенска дивизия изгражда изключително здрава отбранителна система при Дойран. Над 100 км окопи, телени мрежи, подземни укрития и бетонни съоръжения. Благодарение на това дивизията му е отлично подготвена за предстоящите тежки сражения. Номер 2. 1917-1918 година. Великите победи при Дойран. Под негово командване българските войски разбиват многократни атаки на английски, френски и гръцки части, нанасяйки им тежки загуби. За изключителното си командване Вазов получава немски железен кръст първи клас и българския орден за храброст, превръщайки се в символ на военния гений. Номер 1. След войната. Служба на държавата в мирно време. След демобилизацията става генерал-лейтенант, по-късно е кмет на София в периода от 1926 г. до 1932 г. Управлението му модернизира столицата. Започва строежът на Рилския водопровод и редица важни обществени обекти. Умира през 1945 г., останал в историята като победителят от Дойран. Бонус факт. Международно уважение. През 1936 г., по време на чествания в Великобритания за края на Първата световна война, когато генерал Вазов пристига в Лондон, английските ветерани и военни свалят знамената си в знак на уважение, а фелдмаршал Лорд Милн произнася думите: "Свалете знамената! Минава генерал Вазов, победителят при Дойран." Знак за признание към неговото командване и военни качества от страна на някогашните му противници.